Нали лято предстои и слънце ще ни гали със своите топли лъчи. Да, това е нашият пъстър свят, неподправен и чист, пълен с чудеса. А сега ви карам на следобедна здравословна закуска. И който иска, може морковче да хрусне заедно с зайчетата от 6-та група. Моля, заповядайте на здравословна закуска. Хайде да поскочим. Стоп. Браво, зайчета, скопливи. Браво! Това са зайчетата от Ясен Зайобайо. Моля! Да им се порадваме! Или малко да се следи. Това зайче не е главно. Очень тежка тази реколта. Хайде, браво. Браво! Заповядай. Зайко, байко, заповядай. Браво! Заповядайте. Ето, че вече закусихме, градуса на нашия празник расте, продължаваме да се забавляваме, но сега ще поканя принц Александър да дойде в центъра на нашата открита сцена, която Александър